На 1 декември в сградата на факултета по фармация тържествено беше отбелязана 55-та годишнина на академичната химия и биохимия във Варна. Празникът беше уважен от представители на академичния състав на Медицинския университет, на администрацията, от бивши преподаватели и приятели. Катедрата по химия и катедрата по биохимия, молекулна медицина и нутригеномика са едни от първите във Варненския медицински университет. През изминалите 55 години те са се развивали и самостоятелно, но близо 40 години са били обединени в обща структура. Сега те са част от факултета по фармация във Варненския медицински университет. За празника си двете катедри получиха много поздравителни адреси и подаръци. Поздравлението на ректора на университета прочете деканът на факултета по фармация, професор Диана Иванова. В този празничен ден изразявам искреното си уважение и най-дълбоки чувства към всеотдайния ви труд и показания висок професионализъм. Символичният подарък, който придружава моите думи, носи посланието: нашите успехи са невъзможни без вашите. С него искам да ви пожелая да чувате това, което не се чува с невъоръжено ухо, да виждате онова, което не се вижда с просто око, да развивате интуицията си и да улавяте пулса на времето през следващите 55 години. Честит празник! Професор доктор Красимир Иванов, доктор на медицинските науки, ректор на Медицинския университет, професор доктор Параскев Стоянов, Варна. От ръководството на факултета по фармация двете катедри получиха като символ на общото начало, гордото минало, настоящи и за бъдещите успехи по един бонзай, близначета, да се грижите за тях и благодарим да преоставате. На своите колеги, ръководителите на двете катедри пожелаха: поздравявам всички колеги с днешния празник, 55 години от създаването на катедрите по химия и биохимия в Медицинския университет Варна. Пожелавам на всички много здраве, да ни губят творчески ентусиазъм и въпреки, че днешния ден е много топъл, необичайно топъл за сезона, пожелавам попътен вятър във всяко едно тяхно начинание. Искам първо да благодаря на абсолютно всички колеги, които споделиха нашия празник, щастие за нас, а на колектива на катедрата по химия пожелавам много здраве, здраве на тях и на семействата им, сплотен колектив, както винаги, и нови проекти, и много обучаеми студенти и в двете програми, в българоязичната и в англоязичната. И желая на всички хубав празник! Съпътстващи прояви за отбелязването на годишнината бяха публичната лекция на тема «Приложение на водораслите в медицината и фармацията» на гост лектора Майя Стойнева от Биологическия факултет на Софийския университет и фотоизложбата, подредена в панорамната зала на факултета по фармация.